Gregorio against Marian Parza, table number 3. Това са първите интернационални серии по футболна маса или познато още като джаги, които се провеждат в България. За трета година България кандидатстваше, но най-накрая успяхме да спечелим домакинството за толкова високо рангов турнир към Международната федерация по джаги. Тук в залата в момента има над 120 участника, мъже, жени, делегацията на Иран е тук с 4 представителки и 5 състезатели от мъжки пол. Също така от над 10 държави има най-различни състезатели. Това събитие е ново за България, но се надяваме да успеем да се качим на почетната стълбичка поне в половината категории, тъй като има много елитни и добри състезатели тук в момента. В момента сме на 16-ти на финал в елиминациите при мъжете, както и на четвърт финал при жените. Фаворитите, нашия фаворит е Станислав Георгиев, и се надяваме той да успее да реализира много победи. При жените Благовеста Герова, Румяна Шушува, Екатерина Танасова, Екатерина Николова. Надяваме се те да успеят да се преборят с румънката Екатерина Сърболеско, германката Пия Сузан Мербах. It is a very good tournament, very good organization, a lot of good players. We have a good, very good relationship with the Bulgarian Federation. We came here every year, I think since 2007. And I'm very glad to see that the things are improving. Върви перфектно, атмосферата е страхотна. Има хора от сигурно над 10 държави. Има напрежение, има конкуренция. Един от най-добрите играчи са тук, така че прекрасно е. За първи път такъв турнир, прекрасно е. Моите амбиции и очаквания? Естествено първото место, но никога не знаеш какво може да стане. Просто трябва да се концентрираш и да си в играта на 100%.